Любов и война на масата. На 5 Марс във Везни влиза в напрегнат квадрат с Юпитер в Рак. Семейна вечеря, в която единият държи ножа за пица, другият черпака и всеки е убеден, че правилното е неговото. Под прожекторите Овен, Рак, Везни, Козирог и Асценденти. Вие сте 4-те краища на масата, от които започват промените за следващите 3 години. Пускате фойерверките първи и изгаряте, ако не сте готови. Темите на спора: кой кого обича повече, как да обзаведем дома, къде да учат децата, как вървят делата. В обществото още повече шум през септември и октомври. Коктейл от шампанско и боб чорба. Симптоми: иска ти се да хвърлиш чиния и после да сготвиш супа. Нормално. Това е Марс срещу Юпитер. Тактика: дишай, преброй до 10. Не воювай за правота, а за справедливост. Попитай: нужно ли е, сега ли е моментът, казано ли е с любов. В дома баланс между уют и естетика. В правото документи, посредник, търпение. Ако си Овен, Рак, Везни или Козирог, кажи в коментар как го усещаш. Признателна съм за вниманието ти. Абонаментът ти ще направи нашите срещи още по-специални.